I have seen an earthquake coming here. Аз съм виждал и че ще има и земетресение тук. It will shake the land. Ще разтърси тук земята, But it was not so serious. но не е много сериозно. And I heard the Lord saying, look, your word has been fulfilled. Ето виж, тогава Бог ще ми каже, моята дума беше I saw направена. that when I was in the aircraft about to land in Bordeaux. Аз това го видях точно когато бях в самолета, преди да кацна в Бордо. God, Бог, you can tell можеш да кажеш, that God has sent me here to call this nation Bog- to repentance Бог ме изпрати тук да ви извикам, за да се покаяме and return to Jesus. и да се върнем към Исус. And I've seen an earthquake shake this nation. Видях, че има земетресение, което ще разтърси тази нация. God is calling for repentance. Бог идва, затова трябва да се покаем.